Здравейте, приятели! Днес сме на поредното красиво място с цялата ни компания, с Теодоси, с Никито, с общо взето компанията, която си ходим. Сме на едно от... едно от най-красивите места. Само... Не мога да кажа кое е мястото, тайно е. Сами сме. Надявам се и да хванем повече отколкото предните пъти. Не знам, вече нищо не мога да кажа. Защото всеки път подготвяме уж за голям улов. Отиваме, подготовка, всичко е на ниво. Но точно този ден или в тези дни рибата не яде. Затова... Сега не искам да си правя никакви планове, идвам просто да си правим кефа, пак ако хванем риба, супер! Ето го, Теодоси отдолу пристига. На това е, че водата много е паднала тук на този язовир и трябва да се ходи много от лодката до мястото, където ще къмпингуваме. Еми, това е за сега, правим палатките. И влизаме да търсим сом и бяла риба. Това са ни таргетите, както винаги по принцип на тези звери, но костур няма да ловим. Сом и бяла риба. Ето го, грешника. Аз минах моя ред. Направих си физарядката 50 метра нагоре. Ето е лодката къде. Найс, а? Кеф. Отивам да вземам водата в момента. Че я забрахме. И трябва да се внимава за змии. Аз тия боси крака. Ще казаха, че тук е нещо много пепелянка излизало. Или се откачива? Не, там е, там е. Другата. Ще я дам леко, е така външно. Натиска се. Обаче и то се е приплетен. Иха! Въй, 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 как дърпа. Това се е добре. Лекичко. Не искам да му стягам аванса. Аре бе, дай ва беги! Това е вече тук под нас, на... още не мога обаче да му видя сянката. Голямо е да знаеш. Ето го. Видя са вече.
Ето го, покалва се. Покалва се. О, това е големичко. Голяме. Голяме. Повече от чичичка е. Тръгна да слиза. Чакай. Защо не взехме кепа? Оп, тръгна. Тръгна надолу. Видя го как заби с опашката. Чакай се. Не. Не си показа главата, бе. Опашката показа. А? Гей, гей, Коста. Ай, айди, миличек. Бре. В момента, в който усети и драса, разбираш. Пусни го да тръгне. И как тръгна. Оплаща мега много. Моля? Пусни го. Мега емоция. На предатор. На воблер предатор. Охо. А? Чакай. Не, тежко е. Тежко е? Оха! Майсторе! А така. Сега. Виж как дърпа. Сега. Ще запажим с тук. Тоя път е голям. Пиленца при батко! Да? Над десятка е. Ти що не мога го дигнеш? Айде. Еми. Сега. Видяте ли? То било трудно, бе.
Не било лесно. Показвам воблера. Да няма лъжа измама. Предатор. Ето го. Чудо. Ето е. Какво е воблер, да не съм го фанал? Гриперчето. Сонче. А, бяло е. И бяла исках, я да покажи. Браво. Мерна е. Мерна е. 2 кила ги има. Еми, това е воблера бият днес. Обаче, искам да ти кажа, ще да... Кохер? Да. Дай ми това. Ще не малко във вода. Ще ти си, дай. Сега. Кохер имам някъде. Значи, тоя предатор днес просто е бияча. Нали? Колко навътре? Сега си много интересен. Кохера си е кохер. Айде. Така, продължаваме с троленето, като сме се насочили към бивака, защото не сме си опънали палатката. И трябва да се опънат палатки, багажите да се свалят. За сега имаме 2 риби. Сома е 13 кг, сме го измерили. И една бяла риба, която е около 2. Иначе има тук там е някой друг удар. Обаче това е реализираното. Интересното е, че рибите и двете риби удариха на един и същ воблер, който гази някъде около... Колко гази? 3,5. Ние си мислехме, че гази 5 метра, той се оказа, че гази около 3,5. Т.е. са горе. Добра индикация, надяваме се да хванем още някой друга риба. Но това ще стане след обеда, след като обядваме и след като си опънем палатката. Няма как на 3 метра съм закачил там дърво, нали? Идва. Риба е. Риба е. И не мога да я отместя направо. Да, ей, тръгна. Тръгна. Сумача е, да. По-малко е. Пак на същия воблер. Да. Сумаче е по-малкинко, идва.
Къде отиде под лодката? Еми, днеска трета риба за предатора. А? Ето. Ай. Уби ги това воблер. Обаче на голям воблер. Да. Ей, воблер. Предатор. Страшен. На малко пръчка не е голямо. И то сега ще иска едно вадене, ама... Бах, мамо. Стабилност на цика, да знаеш. Ама тя тази е меката пръчка. Да. Само го убирай плавно, един че и грипера. Ми натисна са в началото. Да, да, да. Теска трябва да спира на ръчното. Е, мега добре сомчето е. Пак на предатор. Я да покажем процеса сега на клонкане. Искам да клонкаш на пресонарчето към мене, да мога да покажем как се качват. Я още го завърти към мен. Как се стрелва надолу. Ето сега, идва в момента. Ей го там, върна се. На коя върлица е в момента? На моята. На твоята върлица. Ето, качи се при мене. Зависна на моята. Смени е в момента. Слиза леко на твоята. Зависна на твоята. И слиза надолу. И си отива, но както и да, показахме процеса. Обикновено, когато е така зависни, калве, почва да яде, някой път по-плахо, някой път направо си лапа и така, това е цялата философия. Ето го и на клюнк. Мишок. Мишок. Айде, тиодоси. Леко куката. Мишока дойде и си го лапна като отях си, бебето. Айде, бебенце. А, така. Та, това е процеса на клонка, нали?
Показах ми го детайлно как става с качването, идването и хапването. Но трябва да имате капитан като Теодоси. Знае как да клюнка. Ето, значи, е това е примамката. С сменени куки. Тезъра, да, с сменени куки. Оригинално е с две огромни. Ние го сменяме, му правим монтаж с една, която е по-тънка кука, за да могат да се редят нашите български черави. Та това е. Е това е цялата работа. Пискюла, 100 грама, има различни, 100, 150 и 200. Зависи... От кого зависи, е? От парите, дето се дават. От парите, дето се дават. Не, не, каква е разликата? Ай ти си по-такова. Зависи на по-голямо течение трябва да е... Да, за по-голямо течение трябва да е по-тежък. И тогава се сменя. Ако има по-голям вятър, древа ви е по-голям, сменяйте с по-тежък тизър, за да не се влачи зад лодката. Общо взето, това е цялата философия. Черва е важно да е много хубав. Дебел и дълъг. Въобще дебел и дълъг, как звучи? То в живота е важно по принцип, нали? Размера винаги има значение, да. И така. Айде! Разписа се, е! И ти се разписа днес. Е? Малко шуми ли? Ей, покажи го. Кръмка го. Ето го. О, хубава риба. Казаната. Къде е парна грипач? Казаната. Къде е, къде е? Ще си снял пара къде? Аре, фани кората с едната е. Та. Така. Завърши днешния ден. Обощаващата картинка е следната. Аз и колегата хванахме общо... Колко хванахме? 6 сома. 6 сома и една бяла риба, от които 3 сомчета на тролини, едната бяла риба също на тролини и другите 3 сомчета на кльонк. Като, какво може да кажем, дребните сме ги пускали веднага на момента. И сме задържали някой друга риба за нас. Няма какво да си кривим душата. В крайна сметка сме рибари. И ето сега даже ще си хапнем. Ето тук на това хулоганче. Някаква прясна рибка. Съжалявам за всички, които, нали, ще получи упреци за това, че задържаме някой друга риба. Но такъв е живота. Това е природата в крайна сметка. И така. Излъгахме ги на... Големи воблери, слуката беше само на предатори воблери, така че Емо и Колю има с какво да са гордеят, че са направили едни воблери, които ловят специално днес, само на тях ловяхме, само те имаха слука. Това е, това е бивачето, готово е. Теодоси хапва един домат. Я да покажем доматите, какви са хуе. А? Покажи. Доматка. Е, това е хубав български домат. 1 кило домат. Нали? И така, чакаме да излезат другите колеги. И ще си правим рибка, ще си правим салатки. Общо взето, вече ще си почиваме, че много се изморихме днес. Айде, чао за сега и утре ден. Thank you.
изпълнят. Що ги изяти тия сомове? Били ребедите, а? Били ребедите. Така. Ай, нов ден, нов късмет. Да видим как са днеска. Слагаме воблерите. Ето днеска ще заложа пак единствено на предатор за сега, да видим. Вчера на тинфин 6 кг удар. Ей, тук са другите. Това е част. Има още, но тия сега ще почнем. Ай, тази е къста. Ето на този вчера 13 кг удари. Не му знам как му името от предатор. Няма значение, лови. Направо да се палата? Да. Ай, не мога преценя колко е голяма така. Не е зле. Няма клюка ми. Май бяла, бе. Май бяла, бе. А? Малко като парцалче пристига. Бяла, голяма бяла. А, соме. Сом бе, тройка. За кифирците. Не знам. Пак за същия воблер. Тройк. А, така. Айде, вадим го. То ще го пускаме.
5 200. Точно като се преобличах, удари на средната въдица. Ето го, браво! Карай! Маги таки момети! Как хубаво си удари! Добре, че го стигна. Добре, че го стигна, да? Приятели, вече сме на изпроводяк. Отиваме се към автомобилите да разпарваме багажа. Какво да кажем за последни думи? Напускаме това хубаво място с едни приятни емоции. Направо повече от приятни. Останали в нас. Хванахме някой друга риба. Мисля, че доста доволно при това. Взехме някоя риба, пуснахме повечето други, които бяха неразмерни. Изкарахме си една хубава вечер с приятелите на бивака и това е общо взето. Перфектно място за риболов. Тайното ни място. Нали? Това не е тайното място. Когато няма риба, идваме тук и си плащаме риба. Че така. До нови срещи. Ако ви е харесало видеото, ще помолим да се абонирате за канала, защото по този начин виждаме смисъл да ги заснимаме тия видеа и да ви правим съпричастни към нашите приключения. Чао, до нови срещи!